И здравейте хора, в днескашния епизод ще играем с Преско. Доста време не сме снимали заедно. От години. Ама решихме днеска да снимем и каквото направим. Всяка река сме. Аз съм играл много. На кое? Искаш там? Вземи го. Майко? Аз... Моля! Какво? Моля! Маркирам тук всичко да знаеш. Сега ти Ох, че имам оръжие. Ела за сплаш. Чакай малко. Ари, ела. Дай, за експито. Да. И малко материал. Тук имаш помпа. Юху! Опа, чакай, че нещо станах супермен. Да летят таки много. И тук долу има някаква мина. Как майшак. Леонели както сели. Някаква мина. Тук чу някакъв чест, ама къде? Чуйте всички това толкова. Това май при мен е този чест. Не си го... тук е горе. Ево да отворя. Чакай, явно двамата говорим за различни. Джетпак. Съм на безостан. Бари, бе. Ако има кога взимаме. Не, аз имам две импулски, такива патчета. Аз ще избера той. Кой има там? Брат, трябва да си го научите нещо. Тук много SMG-та има. Кой бе? Отзади ли бивши... Evo там. Къде бе? Къде го виждаш? Зад този камък. Краката му се показват... Да, взя го. Пишната бяга? На 14 сини. Малко да го целя. Да, ходим на другата посока. Газ. Чакай, че... Стой. Ето. Пат! Опа! Ти биш много голяма греха. Снайпер мен има тук. Да. Видя ли го? 15 синьо, ето там горе. То са горе. Уй! Леонели както сени. 28! Нок? Не. Има малко... щит. Къде бе? Ти са на от всякъде бе. Oh shit, here we go again.